Здравейте хора, аз съм КатБГ и в днешното видео ще ви покажа малко нови придобивки. Да започваме. Този гланц е на Miss 5 и се го закупих от един китайски магазин. Ето така му изглежда апликаторчето. Просто ми трябваше. Този Baby Lips ми е подарък от една моя приятелка. Уникален е, вижте го отвътре. Има бляскави частици и е от Valentine Selection. Това е Cherry Me, който отдавна исках да си купя на Maybelline Baby Lips. Пак е уникален. Това ми е любимият от обикновената серия. Четките ми за грим, които си купих скоро. Сега ще ги отворя. Ето ги, на мен тази ми е любимата, защото е най-пухкавата от всички. И се радвам, защото пакета включва и гребен за вещи, по-скоро четка за вещи. Ето ги двата цвята на Baby Липсовете. На мен много ми харесва. Само ви ги показвам, за да видите точно как изглеждат нюансите, макар че почти всички имат Cherry Me. И така хора, това беше клипа от мен. Надявам се той да ви е харесал и много ви благодаря за 82 абоната. Абонирайте се за каналът ми и харесайте. И в долу коментарите пишете на какви теми да бъдат моите клипчета. Довиждане!